На днешния прекрасен ден, 11 май, денят на светите братя Кирил и Методий, нашето училище, основно училище Цанко Церковски в град Мизия, е част от прекрасната инициатива Розите на България. В този толкова хубав празничен майски ден, чрез хорото, което ще се извие в двора на нашето училище, ние искаме да поздравим всички тези родолюбиви българи, които въпреки, че са напуснали нашата страна, носят българския дух, носят България в себе си и продължават делото на светите просветители, братите Кирил и Методий в страните, в които са отишли. Поздравяваме всички посадени рози на България в страните извън нашата. Поздравяваме нашата прекрасна колежка Стефка Маринова и нейните родолюбиви дъщери Петя и Мила. Поздравяваме всички наши ученици, които напуснаха България, за да отидат с техните семейства извън пределите на страната им. Страната ни да продължават да развиват българското просветно дело, да пазят корените, да пазят българщината, да пазят нашия дух. Нашето хоро днес, хорото на всички ученици, учители и персонал на нашето училище е поздрав за всички тях. Нека растат розите на България, нека никога да не увяхват, нека да пребъде българщината и българския дух. Честит празник на всички!